представям ви златната топка Христо Стоичков. Моля, аплодисменти. Страхотно. Много ви благодаря за повипник. Да, малко е хлъзга в пода, извинявайте. Отдавна не съм се качвала на токчета. Много ми е приятно. Въпросът е само да съм естествена. Откъде сте? Добър вечер, България. Откъде сте? Откъде сте? Не са надели само. Не, а вие само че не можах да видя вие откъде излязохте. Не можах да... От намагаде... Да, чудесно. Добър вечер, България. Добър вечер на Куку Бенд. Или както аз ги наричам, Евгениевата чета. Радвам се, че съм тук. Но любимото им предаване е по БНТ, защото носи прекрасното име Последният епичели. Чудесно. Последният епичели. Чудесно. На нас това предаване е любимо, защото е водено от един наш... Бръчит! Тук е момента да ви разкрия нещо. Първоначално на Евгений му е било предложено да продуцира предаването "Колко ми даваш". Той обаче отказал с думите: "Не искам предаване, в чието име присъства най-омразният ми глагол да давам".